like my music loud, so DJ turn me up. DJ turn me up. Привет на всички приятели и любители на Airsoft. Днес качвам едно видео, което мислих, че съм му изтрил файловете по погрешка, но уви не съм успял. Те са по-рано от началото на март месец. Тук бяхме направили тренировка с отбора, както дойдоха доста приятели и някои познати. Направихме най-обикновен сценарий, точки на контрол с едно знаме в центъра, което ще се активира в края на играта, да донесе повече бонус точки. Тук идеята беше да стигнем най-далечната точка на контролна мапа, за да можем да я вземем и да оставим 1 до 2 човека максимум, които да занимават целия противников отбор. През другото време нашия отбор да може да активира в максимален брой точки. Видяхме вече съпротива. Момчета казаха, че има 1 или 2 човека отстрани до входа и аз естествено реших да се премуша през най-големите храсти и тръни и да ги издебна в гръб. Тук може да видите как малко се ослушвам, изчаквам малко време, тъй като виждам само 1 човек, бяха ми казали, че има 2, изчаквам някой да се размърда, но в момента, в който се целя, тъй като имаше доста храсти и клонки, единият човек се обърна, видя, че има някой там и затова преминахме към атака. Този, който се обърна, беше елиминиран. Втория го чаках да се покаже, мислейки, че разбрал, че съм отстрани, но той най-спокойно си мина и го взех в гръб. Чисто! Поогледах се още малко, разбрах, че няма хора, тръгнах да се връщам в началната позиция, но нашите се бяха разпръснали, а едното момче не успя да ми даде точна информация какво се случва навътре. И сега ще разберете. Бонус серия топчета. It's only game. Why you have to be mad? Няма нищо, случват се такива неща, време е за рунд 2. В момента, в който тръгвам към с позицията, от която ме взеха, по радиото ми казва, че вече точката е превзета, изчистени са всички и да се ориентираме към халетата, тъй като има вражески части там. Чух, че има човек в клетките и затова смених на пистолет, макар че нямам дистанция. След тихо зареждане пристъпих към действия. Ladies and gentlemen, we got him. Nice. Ослушах се още малко, нямаше никой, така че реших да отида към центъра, вече за да можем да вземем позиции и да отбраняваме флага. Когато дойде времето за края на играта, да вземем и тези точки. Да. Къде? Все още ли е там? Тук остават 4 минути до активирането на последния флаг, да го вземем и да спечелим играта, при което попадаме на доста интересна ситуация. Добре, дръж там. Ударен! Не знам откъде. Къде ме удариха, бе?
Впоследствие се разбра, че момчето е било на 45 градуса и в някои от съндъците просто е рикоширало топчето, но оцелен съм, напускам играта и влизаме с нови сили. Тук с Митака по информация на съотборниците ни отиваме към едно от халетата, които се държи от един или двама човека. Все още не е ясно, като отидем на място ще разберем какво се случва всъщност. Един от нашата страна. И от твоята ли? Чакай. Отляво да ме, добре. Твоето хали има от лявата страна, човек. Тоест от твоята страна. Чай да презареда. Задръж. Искаш ли да го... Добре. Ударене! Тук противника с шашна, влезахме 3 човека едновременно, чудиш се по кой да стреля първо и елиминирам Итака. Аз успях да елиминирам него. За щастие беше само един човек. Взехме тук точката на контрол. Решихме да нападнем отстрани. Тук вече забелязах един човек, който минава. На камерата, за съжаление, не се вижда хубаво и разбрах, че идва към халето. Затова бавно и тихо заех позиция, в която го изчаках да ми се покаже. Тук виждате ситуацията. Първо си показа главата, за съжаление на камерата не се вижда хубаво. Оцелих го, скри се веднага и си показа краката през по-малкия отвор, към който изстрелях последните си 2 топчета и избягах към по-солидно укритие, за да мога да презареда. Тук вече обаче знам, че няма да има търпението да стои на едно място, затова спокойно го изчаках да се покаже сам. След звучното което чух, вече е спокоен, че съм елиминирал играча. Предупреждавам съотборниците си, че можем да атакуваме отстрани. Аз мисля да натиснем тук. Да. Ударе! Спокойствието ни, че можем да нахуем, беше нарушено от Сашко, един от нашите играчи в отбора. Изчака ни да си излезем спокойно всичките и да ни натръшка. Ударен минава! Братле, какво правим? Колко пъти да те чиста? Okay, how much time I need to shoot you? Here, there, bro, here I shoot you. This is a hit. How? Hold on, bro. How? Човек просто въведе нови правила. Ако играеш, съдия ти каже, че си оцелен, но ти не си го усетил, продължаваш да играеш.
Тук вече сменяме мартилата, първата игра я спечелихме и отиваме към една от точките на контрол, която е по-трудно достижима. Естествено, ние се нагърбихме с задачата да изпълним най-трудната част от заданието. Тъмъни да пробвам новата реплика, нова, тя си е стара реплика, но чисто нов тунинг, да видим как се представя. Идеята беше тук да мина отстрани и да вземем точката на контрол, като мислих, че има само един човек в центъра на сградата. It was at this moment that he knew. He fucked up. Човек си ма чакаше и аз му се нанизах на мушката. Супер кил. Тъй като не мога да оставя нещата така, реших да пробвам още веднъж, този път с граната, да превзема цялата сграда и да видим какво ще се случи след малко. Oh, shit. Here we go again. Като не тия ден, по закон на Мърфи, гранатата се удари в някакво мижево желязо, върна се към мен и гръмна, така че за пореден път стартираме от мъртвилото, а тепърва най-доброто предстои. Тук като една истинска черна нинджа реших да се промъкна отстрани, докато съотборниците ми ги занимават в центъра и да ги издебна, но плановете пак се провалиха. Тук е момента, в който се чуда напикал ли съм се, кърва ли или просто ми пари. И така, скъпи приятели, това беше финала на играта. Надявам се, че сте се позабавлявали с моите сполуки и незгоди. До следващия път.